Здравейте! Днес ще разгледаме създаване на стилове с Dreamweaver. Както вече споменах в предните уроци, това е основен похват при създаването на веб страници. Тези стилове могат след това да бъдат използвани и в други страници, ако желаете. И сега ще видим как може да става това. По принцип на екрана си имате кутийка с инструменти за стилове. Може да я отворим и от иконата Нов стил да създадем нов стил. Другия начин е в момента от текст Нов стил. Без значение по кой от начините ще процедираме, стигаме до един и същи диалогов прозорец. В момента ние трябва да изберем вид от така наречените селектори. По подразбиране е настроен селектор от тип клас. Ще оставим този избор, тъй като класовете могат да бъдат прилагани към всеки таг и да донастройват съществуващи тагове. Могат да бъдат използвани многократно, така че ще оставим този избор. По принцип, ако желаете, може да преддефинирате даден таг или, ако се използват третата опция Advanced ID и така нататък, може да създавате стилове, които да се използват еднократно в вашата страница. За повече информация, в допълнителните материали на курса има специална презентация за каскадните стилове, така че може да се ориентирате в понятието. Така че ние сега ще оставим клас и ще напишем стил 3, например. Как да се дефинират? Имаме две възможности. Да бъдат валидни стиловете само за този документ или да бъдат в нов файл. По принцип, по подразбиране в момента е показана възможността за стил в този документ. Но след това, като приключи работата, имате възможност тези стилове да бъдат експортирани в отделен файл и те след това могат да бъдат използвани и за други цели. Аз все пак ще избера нов файл и ще видите как в лентата с имената на файлове ще се появи и още един файл. И ето, трябва да въведа име на файла. Давам му име Style. Така. И това са възможностите, които може да настроим за стила, който ще използвам. Това е стил, който може да се използва върху текста. По принцип имаме 8 възможности. Значи, това са печатните настройки, служат за форматиране на текст, настройка на вида на шрифт, големината на цвета, стила му. Втората възможност – фонови настройки. Могат да се приложат както към текстов блок, така и към цялата страница. Следват блоковите настройки. Те контролират положението на текста, подравняване, отместване и така нататък и могат да се използват за оформяне на цялостната страница. Следват оформленията на така наречените кутии. Значи, те се прилагат към
рамката, която обгражда блоков елемент. В следващите настройки Border става въпрос за рамки и полета между рамки и съдържание. След това може да настроим стилове за списък, управляват форматиране на текстове, в които са използвани видовете списъци. Позициониращи настройки позволяват да определите положението на елементите върху страницата. И разширенията, които не се поддържат от всички браузери, така че с тях няма да се занимаваме. Сега ще се спрем малко по-подробно на отделните видове настройки за стил. Първата настройка, касаеща печатните атрибути, може да задава вид на шрифта, след това размер на шрифта, в стайл може да изберете дали да се прилагат ефекти от дебелен, наклонен, а от полето Line Height може да променяте височината на всеки ред от текстовия блок. Стандартната височина на шрифта, размер на шрифта е 12 точки. Освен това, имате възможност с полетата за отметки да настроите и някои други ефекти. Подчертаване, зачеркване, мигане, без ефект. С мигането бъдете по-предпазливи, защото в някои случаи не е особено удачен ефект. От Weight може всъщност да контролирате дебелината на ефекта на удебеляване, Bold. А от Case може да зададете дали текстът да е с малки, големи или с комбинирани букви. Сега ще разгледаме фоновите атрибути от възможните настройки на стила. С помощта на фоновите атрибути може да се променя фоновият цвят на текстов блок или да се използва готово изображение. Това става от първите два реда на прозореца, или чрез цвят, или чрез посочване на снимка, подходяща за фон. Когато прилагате такъв ефект към текстов блок, неговия фон ще бъде с един слой по-напред от цвета, т.е. той ще закрива част от задния слой. От менюто Repeat вие може да зададете дали изображението, ако сте използвали такова, да се повтаря и по какъв начин. С No Repeat естествено забранявате повтаряне. Repeat, ако изберем само Repeat, изображението ще се размножава толкова пъти, че да се попълни цялата страница. Repeat X повтаря изображението по оста X по хоризонталата, а Repeat Y повтаря по вертикалата. Чрез Attachment можем да закотвим неподвижно фоновото изображение така, че когато превъртате страницата, съдържанието ще плува над фона. А с хоризонтална и вертикална позиция може да позиционирате фоновото изображение според някакъв обект. Сега ще се спрем и на блоковите атрибути на стила. Както вече споменахме, те контролират положението на текста.
подравняване, отместване и така нататък. Те включват word spacing, разстояние между думите. Могат да се въвеждат положителни и отрицателни стойности. Letter spacing е такъв ефект, само че приложим върху отделните букви. Vertical alignment, това е вертикалното подравняване, позиционира съдържанието по вертикалната ос. С Text Align може да подравнявате текста по познатия за вас начин. Ляво, дясно, център или от двете страни. Text Indent, подобно при настройките на параграфа от текстообработката, може да отмества текст на определено разстояние. А White Space контролира използването на интервал между думите и буквите в текста. Чрез Normal се игнорира добавянето на допълнителни интервали. С Pre се запазва употребата на интервали, а No-Wrap позволява на реда да се прекъсне само ако е използван тага BR. И сега ще преминем към настройките на атрибутите на кутията, или някъде ще ги срещнете като рамкови атрибути. Това са изключително важни настройки, които може да използвате както за определени части от текста, така и за разположението на всички елементи от вашата страница. Затова в допълнителните материали съм подготвила линк към един външен видеоклип за настройка на цялата страница. И сега ще обърнем внимание какво включва тази кутия или настройки на кутията. Значи тук с тези две настройки, ширина и височина, може да контролирате тези параметри, като от падащите менюта избирате и мерната единица. Много вече разпространено използването на проценти, на относителни стойности, с цел добрата визия на страницата ви и за мобилни устройства, въобще за устройства с различна големина на екрана. Float поставя селекцията съответно в дясната или в лявата част на екрана и около нея може да има съдържание. Clear определя поведението на другите елементи спрямо селекцията. Ако изберете Bold, обектите не могат да се разполагат около селекцията. С None може да се разполагат около селекцията. С Left и Right се забранява разполагането в съответната страна. Padding е както при таблиците. Това е разстоянието между селекцията и неговата рамка, като може да задавате това разстояние за всяка страна по-отделно или групово. Same for all. Margins задава местоположението на границите около рамката. И ще разгледаме като последно настройките на списъците. Може да изберете различни видове списъци, които идват по подразбиране с Dreamweaver. От падащото меню Bullet Image може да изберете и изображение, което да се използва пред списъка. И последното падащо меню контролира положението на текста при пренасяне на нов ред.